Решихме да прекараме коледните празници в Краков и да отседнем в Гранд Хотел Шератон. Краков е втория по големина град в Полша. Бил е столица над 500 години и е единствения запазен през Втората световна война. Докато други европейски градове са изградени наново, тук може да видите автентична архитектура. Този квартал, през който преминаваме, е един от елитните квартали с красиви къщи в близост до големи зелени пространства. Краков е град с много барове и заведения, но най-интересното е, че има супер много ресторанти с звезда Мишлен. Дори за обедно меню може на достъпна цена да седнете в такъв ресторант и ще ви покажа малко по-натам снимки от нашата вечеря на 24 декември. Шератон е разположен в сърцето на Стария град, точно до Вавелския замък и река Висла. Хотелът беше много красиво украсен, а стаята ни беше малка, но уютна, имаше всичко необходимо и детето много се кефеше на ваната и я ползваше всяка вечер. Бяха оставили много хубава изненада за нея. Голямо шоколадово яйце, в което имаше гумени бомбони дракончета. Това е символа на града, както и персонализирана картичка за нас и кутия бомбони. Сега ще видите яйцето след малко. Трябваше да го щупи, за да намери вътре дракончетата. По едно време не издържа и направо го захапа, но и беше много интересно и беше много очарована, защото, честно казвам, до сега, където и да сме ходили, не е имало такъв комплимент. Въпреки че хотела беше пълен, не се усещаше никакво струпване на хора, беше доста просторен и светъл. Има малко спа с басейн, сауна и джакузи, както и фитнес зала с малко, но функционални уреди. Показвам ви, тук пием кафе в лоби бара. Доста просторно усещане. Сега ще ви покажа и закуските, които бяха включени в цената на нощувката. Тъй като Шератон е американска верига, разбира се, имаше много голямо разнообразие от всякакъв тип храни за всякакви вкусове. Имаше изключително много пресни плодове, местни деликатеси също така, много зърнени закуски. Показвам ви ги, пита смет, любимото ми. Ето ги местните деликатеси, местни сирена. Имаше станция за омлети. А тук ви показвам коледната вечеря в хотела. Имаше оркестър с певица. Не е точно оркестър, но да, имаше оркестър с певица. Имаше местни хора, които си бяха запазили резервация за вечеря, семейства. Ние не можахме да се възползваме, но за това ще ви покажа ето тук от ресторанта Мишлен снимки. Прекарахме си много добре. В Полша традиционно се яде риба на бърни вечер. Хапнахме си риба камбала, за първи път я опитахме, беше доста вкусна. Това е дънна риба, страхотен десерт, медовик. А тук сме на брънч в хотела, успяхме да си направим резервация. Очакваше ни страхотен обяд, отново имаше певица, настроението беше приповдигнато, всички бяха щастливи, весели, усмихнати, храната беше превъзходна. Уникално разнообразие от мариновани риби, местни деликатеси, салати, сирена, супи. За всеки имаше по нещо. Интересна беше една голяма машина за рязане на прошуто. Режеха прясно прошуто, ще я видите малко по-натам. Можеше да си вземеш пъпеш и да си направиш така известния, ето е машината, пъпеш с прошуто. Но най-впечатлени бяхме от основните ястия. Имаше поркета, страхотна пълнена пуйка. Всичко беше приготвено много добре, много крехко месо. Пробвахме сьомга Уелингтън. Имаше телешко печено, приготвено по местна рецепта, което не бяхме опитвали по такова до момента. Също беше много хубаво. Разбира се, имаше доста ястия с кариди. И десертите също бяха много хубави. Ето я поркетата, пуйката, печени зеленчуци. Ето ги и десертчетата. Много вкусни, пресни. Супер бяха. След хубавото хапване отидохме на разходка до Ринеш главни, площада с Коледния базар, който ще ви покажа след малко. Ако посещавате Краков, задължително влезте в църквата Света Мария, от която показвам кадър. Изключително богата орнаментика и много красива за разглеждане църква. Препоръчвам да я посетите. Ето го и площада по-тъмно, красиво украсен и осветен. Поляците държат на естествената украса, навсякъде имаше истински елхи, елхови клонки.
Както виждате, не е много претъпкано, както в другите коледни базари в Европа. Имаше сцена за изпълнение на местни творци и изпълнители. Показвам ви храната на пазара. Това, което опитахме, беше вкусно, но доста скъпо. Вкусни печени меса, подобно на нашето кисело зеле, и едни сандвичи, които бяха с гъби, лук, месо, но и доста мазнички. Ето го и джоланчето. Беше много вкусно. Освен храна, на пазара имаше и различни занаячи. Разбира се, опитахме и така известните козуначени коминчета, но тези на пазара не ни харесаха. До хотела обаче имаше едно място, в което бяха доста по-добри. Ето тук ви го показвам. Можеше да си ги напълниш с каквото искаш. И така, с две думи, бихме дошли отново в Краков, но не през зимата, защото е много студено и бихме го препоръчали на всеки. Дайте по един лайк и споделете в коментари, били ли сте в Полша и ако да, къде. Чао!